Здравейте, аз съм Майя Костадинова, темите в предаването. МВР иска администрацията в КАТ, паспортната служба и регистрацията на колите ни да преминават в сферата на услугите извън министерството. Идеята на министър Румяна Бъчварова и първите реакции. Подписваме с Полша за ремонт на миговете в четвъртък. Реакцията на военните авиатори в няколко писма до денят на живо. В студиото говори бившият ръководител на правителствения авиоотряд Цвятко Луканов. Внимавайте как сгъвате бюлетината си на местния вод. Чуйте инструкциите на ЦИК и подробности за това кога гласът ви е валиден. Разяснение от говорителя на комисията Александър Андреев. Кризата с бежанците предизвика сблъсъци в Германия. Около 20 000 души излязоха по улиците на германския град Дрезден на акция, организирана от антимигрантското движение Пегида, което отбелязва една година от основаването си, предадоха информационните агенции. Многохилядният протест завърши с сблъсъци с полицията, тъй като на него имаше и хора, които са противници на самото движение. По информация на медиите, поддръжници на Пегида са хвърляли бомбички срещу полицията. По данни на органите на реда, един човек е бил приет в болница, а друг е бил арестуван. Словения в същото време призова за по-голяма европейска солидарност заради бежанската вълна. Хрватската полиция пък затвори граничния пункт на границата с Сърбия отново. Словенската армия обяви, че ще се притече на помощ на граничните власти. На територията на Република Македония в периода от средата на юни до средата на октомври от съседна Гърция са проникнали над 155 000 нелегални мигранти от страните от Близкия изток и Северна Африка, съобщиха от Министерството на вътрешните работи на съседната ни страна, които бяха цитирани от Българската телеграфна агенция. Всички административни услуги, които МВР предоставя на гражданите си, ще се отделят в самостоятелна единица в рамките на предприятие за услуги на гражданите. Предвижда се това обособено предприятие да включва паспортната служба, КАТ и регистрацията на коли, обясни вътрешният министър Румяна Бъчварова. Какви ще са мерките в готвената административна реформа в Вътрешното министерство, вижте в репортаж от новините на канал 3. Според вътрешния министър става въпрос за друга финансова система, при която вместо пари от административните услуги да отиват в бюджета, да идват като трансфери, които ще остават в дружеството. Така то ще може и технологично да се развива по-добре. Бъчварова допълни, че се чакат пари от държавния бюджет за заготовките за паспортите и за служебните коли. По този начин те ще могат да се управляват по-добре. Според вице-премиера тази система вече работи в Грузия, където тя лично го е видяла. Румяна Бъчварова е поискала увеличение на бюджета на ведомството за следващата година, но не посочи сума. Относно предстоящите местни избори, тя уточни, че работата на служителите на МВР е организирана така, че да не се допуснат изборни нарушения. Идеята на министър Бъчварова предизвика реакцията на нейния предшественик Румен Петков. По думите му на този етап подобна реформа би се водила много въпроси. Ето какво каза той пред Пламен Петров. Това е интересно предложение, което обаче предизвика много въпроси. Ние имаме публично-правна дейност, която е издаването на паспорт, на лична карта, още на документите за самоличност. Аргумента, който министър Бъчварова извежда, е, че като се направи такава отделна структура, тя ще има друг начин на финансиране, и ми ще бъде едва ли не търговско дружество. Не може публично правната дейност, която държавата е задължена да извършва, да се ситуира едва ли не като търговско дружество. То няма как да стане. Идеята задава много въпроси. Второ, как какво го правим? И там ли правим търговска дейност? Издаването на номерата на колите. Това също е сериозен държавен ангажимент. Значи, ако това ще бъдат дружества, които ще бъдат ситуирани едва ли не като търговско практикуващо звено, значи това означава, че съобразно правилата в Европейския съюз, да има право да се кандидатства. Така че, според мен, такъв род много сериозни идеи първо трябва да бъдат сериозно професионално анализирани, обсъдени с възможните варианти от гледна точка на държавността и на институционализма. Второ, да бъдат след това подложени на широк обществен дебат, в това число с
експертиза, с професионализъм. И едва тогава да се оформят като предстоящо решение. Така подхвърлено, лично мене ме прави скептичен. Темата за административната реформа в МВР продължаваме утре вечер. Сега обаче ще говорим за нещо важно – изборите. Как ще гласуваме, ако пуснем празен плик? Ще се зачита ли за гласа ни? И всичко останало по процедурите, разяснявани сега. Александър Андреев, говорител на Централната избирателна комисия. Здравейте, господин Андреев. Здравейте. Давайте сега да ни стане ясно. Обяснете го като на хора, които за първи път ще отидат да гласуват. Какво ще се случи в неделя? На 25 октомври ще се гласува на първо място за изборите за общински съветници, за кметове и отделно от това ще се проведе гласуването в националният референдум. По отношение на гласуването в изборите за общински съветници и за кметове, там бюлетините се пускат без да бъдат поставени в плик, за разлика от бюлетината, която е за националният референдум, която аз съм донесъл като образец. Дайте на мен. Да, заповядайте. Благодаря. Ето сега ще я покажа. Тази бюлетина ще трябва да бъде сложена в плик. Точно така. Така ще изглежда тя. 2015 национален референдум. Да. Гласуваме с да или не? Да гласуваме с да или не. От лявата страна е въпросът, който е на националният референдум. След като гласоподавателят гласува, отрази своя глас върху да или не, в зависимост от изборът, който е направил, той го поставя в бюлетината в плик, излиза от кабината за гласуване и пуска пликът с бюлетината в кутията за гласуване. Която е само за референдум. Тоест, която една ще отделна бъде само кутия за само за референдум. Точно така, ще има две кутии за гласуване. Едната е избирателната кутия, в която ще пуснем бюлетините за общински съветници и за кметове, и друга, в която ние ще пуснем, ако желаем да гласуваме, в националният референдум. Това означава ли, че трябва след това да се върнем и да вземем следващите бюлетини? Не. Всички бюлетини ще бъдат предоставени едновременно, след като избирателят и гласоподавател в националният референдум влезе в избирателната секция. Той се легитимира със своят документ за самоличност, лична карта или пък за хората, които са родени преди 31-а година с зеленият паспорт и на него му се отразяват данните в избирателния списък, получава след като му се отразят данните в списъка за гласуване в изборите за общински съветници и за кметове, бюлетините за тях подпечатани с печата. Тоест бюлетините не са в стаичката, ги получаваш... Не, той ги получава от член на секционната избирателна комисия. Така. След което, ако желая да гласува и в референдума, му се се легитимира, за да може да бъдат нанесени неговите данни в избирателния списък за гласуване в националния референдум и му се дава и бюлетината заедно с плика за гласуване в националния референдум. Чакайте, сега да уточним. Това при друг член на избирателната комисия ли става или при един и същ? Да, тъй като двата вида гласуване ще има два избирателни списъка и съответно той трябва да бъде удостоверено, че той присъства в тези списъци, както за гласуване в общинските избори, така и в гласуването за националния референдум. Тоест, след като си вземеш трите бюлетини за местните избори, ще те приканват, ако искаш да гласуваш на референдума, да си вземеш оттам бюлетината, която да попълниш. Точно така, заедно да с пликът, в който трябва да бъде поставена бюлетината. Така. След което с всичките бюлетини и пликът избирателят влиза в кабината за гласуване, отразява своя вот и излиза. Как отразяваме вота? Какви знаци трябва да използваме? По отношение на гласуването, това са с хикс или ве, изписани с химикал с син цвят. Само хикс или ве. Можем ли нещо друго да зачеркнем? В рамките на националният референдум евентуално би могло и по друг начин да бъде отразен, нали, с вота. Това е нещо, което ние в нашите методически указания сме посочили, но разбира се, трябва да е ясен вотът на избирателят, как той счита, че т.е. да добре, бъде отразен бъде ли върху... валидно, ако аз на тази бюлетина го направя както попълвам тото с кръгче в рамките на очертанието? Това вече е въпрос, който трябва да бъде преценен, дали очертанието излиза, дали засяга другият отговор.
Тези въпроси трябва самата секционна избирателна комисия при отчитането на гласовете да прецени как вече да бъде отчетен. Тоест да се придържаме към хикс или ве? Точно да сме така. Нашите указания като Централна избирателна комисия да се придържаме към вече възприетите за гласуване знаци хикс или ве в едното от двете квадратчета. Дайте сега по-сложното. След което, само да довършим за да отговорим на вашия въпрос, поставя в плика бюлетината за гласуване в националния референдум и я пуска в съответната кутия за гласуване, която ще бъде определена за това. Пликът е глас в националният референдум. Това означава, че пуснатият плик означава глас, който може да бъде действителен или недействителен. Ако е празен пликът, то е недействителен глас и ще бъде изчетен за такъв в гласуването в националния референдум. Кажете го по-просто само сега, за да го изясним за тези от нас, които не са много запознати с механизмите. Това означава, че гласът ти се брои. Това означава, че избирателната активност, нали така? Тоест, това означава, че вие сте гласували в националния референдум, но вашият глас няма да бъде зачетен никато като отговор да, нито като отговор не. Но като цяло вдигаш активността, така че да може да стане действителен референдум, тъй като ние имаме праг, който трябва, нали, все пак да отговаря на изискванията, за да бъде зачетен за действителен референдум. Той прагът се изчислява на основата на това колко са гласували. Uh-huh. И който трябва да бъде минимум толкова, колкото са гласували в предходните парламентарни избори, но 50 и повече процента трябва да са гласували с глас да, за да може той да бъде счетен за успешен и съответно да може от тук нататък да се предприемат законодателните промени в Народното събрание. Да, тоест не е случай достатъчно ние да дигнем само активността. Необходимо е гласът да бъде действителен в едната или в другата посока, за да може все пак да бъде отчетен този глас. Бюлетината, която е пусната без плик или плик празен, в тези случаи това са недействителни гласове. А вече, ако е отразен правилно гласът, той се брои действителен в едната или в другата посока. Ясно. Следващото, което е доста Следващото, което е, да, изглежда по-сложно, тъй като са бюлетините са в повече, с които ще гласуваме, тъй като на 25 октомври ние гласуваме за общински съветници, за кметове на община, за кметове на кметства, там където има в тези населени места, в които им кметове на кметства, или пък в градовете с районно деление, които са в София, Пловдив и Варна, ще гласуваме за кметове на райони, т.е. ние ще гласуваме с три бюлетини, като това е бюлетината за общински съветници. Аз съм донесъл една бюлетина за кмет на община, която по същия начин ще изглежда и бюлетината за кмет на кметство или за кмет на район. Тоест, в нея няма разлика. Това са двата вида, като изглед, бюлетини. Добре, тези, което показваме в момента, е за общински съветници. Точно така. При изборите за общински съветници ние гласуваме за съответната политическа сила, която е издигнала кандидатската листа, като в квадратчето поставяме хикс или ве, изписани с химикал със син цвят. И след което, ако избирателят желая да отрази своята преференция в полза на кандидат от кандидатската листа, вече на неговият номер зачертава с хикс или ве, за да може преференцията да бъде зачетена в полза на кандидата. Тоест, тук са партиите. Точно така. Който реши да подкрепи някоя от партията. Коалиции, местни коалиции и отново хикс или ве. Да. А тук преференцията. Къде ще можем да видим кой стои за тези числа? Както пред избирателната секция, помещението, изборното помещение, така и в кабината за гласуване, ще има информационно табло, на което ще са изнесени кандидатските листи, издигнати от всички политически сили, които са зарегистрирани в изборите за общински съветници. И там вече избирателят може да се ориентира за номера на кандидатът в кандидатската листа. Колко гласове са нужни, за да може да проработи преференциалния вот? Съгласно изборният кодекс е необходимо 7% от общинската избирателна квота, за да може този кандидат да се премести в поредността, т.е. да измести
следва предходният в листата, за да може той да се качи по-нагоре. 7% от общинската квота на мен нищо не ми говори. Това означава, че 7% са от гласовете, които са необходими за един мандат, т.е. за един общински съветник. 7% необходимия брой гласове, за да може да бъде избран един общински колко съветник. Колко са, например, в някакво средно голямо населено място? Това зависи от самото населено място, зависи от броя избирателите, които са гласували, действителните гласове, които са отчетени за съответните, в съответното място, за да може да бъде определена тя. Ясно, само да уточним нещо, за да стане ясно отново. Ако, например, подкрепиш някой, който е 101-ви, айде, защото няма 101, да не знам, някой си помисли, че нещо. Ама някой, който е 101-ви и това е само една преференция. Той става под номер 100. Нали така? Тоест не отива, не става първи. Не, не става първи. Значи на първо място на максималният брой най-големият общински съвет, това е в София, той е от 61. Така. Тоест максималният брой кръгчета, това са 61 в София. Тъй като за всяко отделно място са изписани броят на общинските съветници в общинският съвет. Тогава, когато кандидатът събере необходимият брой преференции, съгласно изборният кодекс има определена методика, там вече се отделят в така нареченият списък А всички кандидати, които са получили преференции, в зависимост от броят преференции, които са получили, и в списък Б тези кандидати, които не без са получили преференции. И се сравняват преференции. И на основата на тези списъци, първото, което е, това са тези от списък А, които са събрали необходимият брой преференции, се подреждат, и след което в списък Б, без да променят поредността, са кандидатите, които не са получили никакви преференции. Това е методиката, която е определена в изборният кодекс. А по отношение на това дали един избирател е гласувал, примерно върху кръгчето, върху което няма де-факто кандидат, защото такъв кандидат не е излъчен в кандидатската листа, т.е. тя е по-къса или пък е заличен този кандидат, тази преференция се брои като за без преференция, т.е. отива в полза на първият в листата. На първия в листата. Точно. Добре. Още какво можем да кажем? Това са същият вид бюлетини. Не, това е бюлетината, която е пак за общински съветници, само че в по-голям формат, за да може по-добре да се вижда. Нали, с повече, тъй като тази е по-къса. Това, което би било хубаво да обясним, е, че в момента, в който избирателят влезе в избирателната секция и се яви пред член на секционната избирателна комисия. След като се представи документа за самоличност и се установи, че той присъства в избирателния списък, на него тогава трябва да му бъдат откъснати бюлетините за различните видове избори. Т.е. не предварително става откъсването на бюлетината, а пред самият избирател той да се увери, че от този кочан, който е, се откъсва, тъй като трябва да има съвпадение на номера на бюлетината, да следва, че от кочанът по 100 бюлетини, който в момента се късат от него бюлетините, след което вече на гърба се поставя първият печат, избирателят влиза в кабината за гласуване, гласува, сгъва бюлетините така, че да не се вижда, ако това е бюлетината, която е откъсната от кочана, сгъва е така, че да не се вижда гласът, но да се вижда номерът на бюлетината, който е, за да се установи, че той е наистина това е бюлетина, която е откъсната от кочана. Този отрязък се откъсва от общинската, от секционната избирателна комисия, слага се вторият печат и вече бюлетината се пуска в кутията за гласуване. Къде остава този номер? Този номер, след като бъде откъснат, се поставя в кутия за отрязъците, която седи до избирателната кутия и в която се поставят всички отрязъци от бюлетините, с които е гласуване. Има ли втори номер върху бюлетината? Не, има само този, номер, който е долният, който е, да, защото горният номер остава в самият кочан.
Тоест, със сигурност бюлетината, която сме пуснали, номер няма да има. Да. Не може да бъде проследено. Е, разбира се, то затова се прави първо преди да бъде пусната и да бъде сложен печатът на гърба, вторият печат, се установява дали тази бюлетина е от кочанът, който са откъснати бюлетините или бюлетина, която не съответства на кочанът. Ако тя не съответства, тя не се пуска в кутията за гласуване, т.е. не се поставя втория печат, тя се изземва от секционната избирателна комисия и се унищожава по предвиденият за това ред. Да, това е в случай, че ако отвън се вкарал някаква бюлетина, която не е истинска, не е действителна. Точно така, това е със оглед сигурността на гласуването, за да няма такива изкривявания, които и феномени, за които сме чували. Да, но да няма, да не се случва и така, да могат да ни проследят всъщност чрез нашия номер какъв глас сме дали. Но, както казвате, няма не, да има номер. Не, то няма как да стане това, защото няма номер върху самата бюлетина да остане в избирателната кутия, т.е. няма как да бъде проследено, тъй като той се откъсва и се поставил в кутия с отрязъци. Успокоихме вече хората. Дайте сега обаче за референдума и гласовете, които най-вече се чакат от чужбина. Колко са избирателните секции, които ще бъдат отворени в чужбина? Къде ще са най-много? Има ли нови отворени, за които е редно да кажем, за да знаят нашите зрители? В чужбина ще бъдат открити 295 секции в 45 държави. Централната избирателна комисия на основата на така наречените автоматични секции за гласуване в местата, в които е имало в предходни избори над 100 избиратели, откри първоначално смисъл, определи тези места, след което въз основа и на заявленията, които бяха подадени, открихме тези секции, в които българските граждани ще могат да гласуват в националният на референдум. Най-много такива секции ще бъдат открити в държави като Съединените американски щати, Великобритания, Испания, т.е. държави, в които традиционно българските общности са били винаги активни в гласуването. Изискванията са за отваряне на секции преди това да е гласувано. Кои са новите обаче секции? Къде ще има? Кои са градовете или кажете държавите, в които имат нови секции, за да могат хората, ако държавите, чуят, да се поинтересуват къде са? Значи тези всички държави, в които има открити секции, са качени и на нашия сайт и на сайта на Външно министерство. Всеки един български гражданин, който пътува в чужбина по време на денят на референдума и желая да гласува, би могъл да види. Вътре са описани и местата, в които ще се гласува. Нови държави, например, това са в Марокко, ще бъде открита такава секция, която до момента не е имало в предходните избори. И това е по искане на, мотивирано искане на нашия дипломатически представител. Там в Турция бяха съкратени предвиденият първоначален брой секции с оглед изявеното становище от страна на общностите, българските общности в Турция и съответно мотивираното искане от Външно министерство за определенето в точно определени градове на секции, в които да бъде гласувано. Това е въпрос, който е свързан и с предстоящите избори в Турция, с оглед логистичната осигуреност на изборният процес от страна. Тоест българската общност, която е в Турция, казала, че няма нужда от толкова много смисъл, секции. Те казаха, че независимо от проявените интерес, не е необходимо да бъдат отварени навсякъде толкова много секции. Затова там са доста по-малко от това, което бяха в предходните избори през миналата година. Разбирам. Защо Съединените щати са повече обаче? Защото там има подадени значителен брой заявления. Градовете са същите, както в предходните избори. Какво означава само да уточним значителен брой заявления? Защото за да се отвори една секция са нужни 40 подписа. Значителен брой колко? Значителен брой, значи имаше за определени места имаше над 40 заявления. Затова бяха открити и там такива секции. Така както и в Великобритания, където също бяха открити достатъчен брой. В предходните избори също там е имало и места, в които е имало секции
където са гласували над 100 избиратели. И в тази връзка тези места се запазиха. Не е имало искане да бъдат намалени или съкратени по някакъв начин. А да бъдат увеличени? Казахте да. Да. И там също да. Ще бъдат. Да. Добре, някакви други градове, в които ще има някакви нови градове? Сега аз всичките градове трудно бих могъл, нали, 294. Не, да. Няма, нали, аз казах един от градовете, които, нали, смисъл една от държавите, в които в предходни избори не е имало гласуване, което, както примерно в миналата година в Бразилия беше открита за народни представители такава секция, т.е. държави, в които до момента не е откривано, но в които сега ще бъдат проведени избори. Разбира се, аз се надявам българите да имат така дейно участие, активност в гласуването в националния референдум изобщо. Разбира се, дано да има голяма, наистина висока активност и да. Не само и на референдума, но и на местните избори и хората да кажат своя глас свободно за това кой искат да ги управлява. Последно, бюлетините на места, някъде четох, че във Варна, например, ще е около метър дълга, да не ги стряска хората. Те ще бъдат нагънати, нали? Или ще трябва сам да си ги нагъваш? Бюлетината няма да бъде нагъната, тъй като нагъването, фабричното нагъване не е възможно в определени случаи с оглед дължината на бюлетините. Централната избирателна комисия прие решение, с което определи примерно сгъване, от което биха могли както секционната избирателна комисия да покаже на избирателя, така и самият избирател може сам да реши да сгъне. Условието, което е да бъде сгъната така, че да не се вижда вотът на избирателя и да остане открит номерът отдолу, за да може той да бъде сравнен при поставянето на вторият печат върху бюлетина. Искрено се надявам, че хората ще ви разберат и ще запомнат толкова много изисквания. Ако някой просто сгъне бюлетината си така, ще я зачетете ли за недействителна и я пусне? Не, ние ще зачетеме за действителна. Въпросът е, че има опасност, така както вие я сгънахте в момента. Някой да им види вот. Да трябва да я разгъне, за да може да се види да фабричният номер и да се откъсне. И в този случай, нали, вече при показан вот, да стане недействителна бюлетината. Затова, ако ми позволите... Сама ви доведох до това, между другото. Ако ми позволите... Защото е притеснително. Ако това е кочанът, от който е откъсната бюлетината, и това е номерът, сгъването, така както и ние в примерното решение нашето сме казали, да бъде сгъната по този начин, за да може да бъде откъснато номера, т.е. да остане той свободен и евентуално още един път да бъде сгъната по хоризонтала два пъти и по този начин вече да бъде пусната. Има възможност да се постави. Това е и примерното сгъване, което ние сме указали с нашето решение, т.е. сгъването по хоризонтала два пъти на бюлетината. Очаквате ли недоразумение тук, защото според мен ще има голям проблем, щом не сте я нагънали предварително бюлетината, хората да се оплакват, че някой иска да им види вота, а той просто иска да им откъсне номерчето. Вижте, това е въпрос, който не зависи от Централната избирателна комисия, а до техническа възможност за така нареченото биговане на бюлетината, т.е. предварителното сгъване, фабрично сгъване на бюлетината. Ясно. И в тази връзка това, което ние сме направили, е да улесниме избирателите и чрез нашите методически указания към секционните избирателни комисии да разяснят и да укажат на избирателят как е най-добре да е сгъне, за да не сте види неговия вот. Но в крайна сметка, за да ги успокоим хората, защото има хора, които искат да гласуват, но наистина, вероятно, няма да разберат как точно трябва да я сгъна, защото и аз бих се затруднила. Дори и да я сгънат на 4, ако сами си откъснат номерчето, няма да има никакъв проблем. Номерчето да... следва да бъде откъснато преди да бъде, точно така, преди да бъде пуснато пред в самите... кутията, да. За да може да бъде положен и печат. Добре. Хубаво. Много Тоест, добро разяснение дадаха. Не, всеки избирател може да сгъне бюлетината си. Условието, което е поставено в изборният кодекс и което е необходимо, е да не се разкрие вотът на избирателя. Разбрах. Благодаря ви много. Успех желая. Ще се видим, надявам се, отново и следващата Благодаря седмица, когато ще има и балотажи на много места, за да обясним отново
процедурата. А иначе продължаваме с следващите теми в предаването. Предстоящия договор между българската страна и Полша за ремонт на двигателите на нашите МиГ-29 предизвика огромна реакция от ваша страна. С искане да изкаже своето мнение, се обърна към нас един от бившите началници на правителствения авиоотряд 28. Кой е той и какво иска да каже? Останете с нас.